Здравейте на всички от YouTube, аз съм Иван Тонков. Това ми е втория епизод. Вече знаете подробно кой съм аз от Facebook страницата ми. Този епизод, това е втори от запознанство. Запознанство с мен. Тук ще говорим за игрите, на които ще снимам. Сега ще ви изборя в произволен ред, в рандом ред, на кои игри ще снимам. Набелязал съм си да снимам за сега на Real Boxing, Euro Truck Simulator 2, на League of Legends, на PES 2015, на Minecraft и на CS съм набелязал да снимам. Вие, ако имате някакви предложения за някакви ако имате предложения за хубави игри, като изключим FIFA 15, понеже не мога да намеря за компютър, има за Мунда, има за компютър излязла, но тя иска 64 бита, тя е 64, пак моя е 32 и просто не тръгва. Днеска се опитах да се инсталирам, не се получи. Отново повтаряме игрите, на които ще снимам. Real Boxing, Euro Truck Simulator 2, League of Legends, PES 2015, Minecraft и CS. Така, значи, да първо започнем на Real Boxing. Него ще снимам сам. Euro Truck Simulator 2 сам. League of Legends с приятел, може би понякога с приятел, понякога сам. Ще има две поредици на League of Legends, приятел и сам. На PES 2015 сам, на Minecraft зависи, ако успея да се направя сервер, и на CS с ботове. На първата ми игра ще е на Normal, на Easy, първата игра ще ми е на Easy, после на Normal и така до края, и това ще се за ботове, после ще намеря сервер, на който да играя. Това са игрите. Ако имате някакви интересни предложения за някакви хубави игри, пишете в коментарите. Надявам се за сега да ви харесват моите клипове. Още не съм започнала да снимам клипове на игри, но най-скоро време ще започна да качвам. Това е края на това запознанство с мен. Вие ще запознахте, че вече имам нов канал и сега с кои игри ще таковам. Няма да дам други данни. Надявам се този клип да ви е харесал. Абонирайте се, лайквайте клипа и ако имате, още един път повторям, ако имате някакви предложения за интересни игри, пишете в коментарите. Много ще съм ви благодарен, ако ми предложите някакви интересни игри. И ако се чуете кой е CS, на този, който сега съм, на който уж правят на този, който ми е сега, който го виждате. Това от мене. Довиждане.